Благодаря. Господин Георгиев, честита победа. Коментара ви за матча. Благодаря първо за победата. Мисля, че на приличен матч, добро ниво, нямаше грубости. Двата отбора търсиха футбола. Моето мнение е, че ние бяхме по-добрите. Имахме 3-4 чисти положения, реализирахме само едно. Но мисля, че това го давам на опита. Имахме едно момче 15 годишно, 16 годишно. Добре играха, заслужена победа за нашия отбор. Записвате втора поредна победа след тежка серия. От тук нагоре отбора ще върви ли нагоре, според вас? В момента, когато съберем самочувствие, млад отбор сме, мисля, че ще е много по-лесно. От тук нататък за отбора какво следва? Гостуване в събота в Несебър и другата седмица в петък приеме Съединение. Там какво очаквате тези двубои? Ние първо търсим футбола и вече, ако играем добре както днеска, мисля, че ще победим. Благодаря ви.